Не дей да скроваш. Преди да продължиш, изчакай да чуеш тези симптоми. Защото може или ти, или някой твой близък да има нужда от помощ. Днес ще си говорим за монополярната депресия. Какво всъщност представлява, кога се получава и има ли изход от нея. При монополярната депресия страдащите се чувстват нещастни и са убедени, че са изпаднали в депресия. Най-често повод за това състояние са реални печални събития. Честа умора, психическа и физическа, негативни мисли. В действителност, всеки човек може да изпадне в това състояние. Не всеки човек може да е постоянно весел или отворен към живота. Разбира се, ние си имаме нашите състояния, в които падаме или пак ставаме. Но монополярната депресия се проявява само при някои хора. В действителност, състояние на тежка депресия в различни периоди от време може да изпадне до 18% от възрастното население на планетата. От 20-те години на 20 век процентът на засегнатите от този вид разстройство непрекъснато се увеличава. Нещо повече, средната възраст на заболялите е 27 години с тенденция да се понижава във всяко следващо поколение. При жените монополярната депресия се среща 2 пъти по-често, отколкото при мъжете. При децата разпространението е еднакво както при момчетата, така и при момичетата. Статистическите анализи не са показали значителни различия в процента на страдащите от депресия или диференцирани по етнически произход. Също така и от възрастта. Статистически 2/3 от страдащите от тази депресия биха могли да я преодолеят в рамките на 2-3 месеца. Също така и без наместа на медикаментозна терапия и психотерапия. Проблемът обаче е, че много често се връща и един път изпаднали в депресия, вероятността да се голяма. Но, за съжаление, голяма част от преживелите депресия отново и отново попадат в нейната власт, което прави монополярното разстройство на поведението тежка и продължителна психична болест. Емоционалните симптоми се изразяват чрез чувство на тъга, оплетеност, нещастие, емоционална пустота, огриженост. Страдащите са убедени, че нищо не им доставя радост и затова често изпадат в пристъпи на плач. Може да се срещнат и симптоми на възбуда, тревога и гняв, загуба на чувство за хумор и свързано с него веселие и смях е основната част на емоционалната симптоматика. Мотивационните симптоми могат да се обобщат до следните основни: частична или пълна загуба на желание за обичайната трудова и битова дейност, липса на инициатива за съответните действия, нежелание да се общува дори с най-близки и интимни партньори, крайна форма на бягство от жизнени проблеми и социално общуване. При депресията е мотивът за самоубийство. Много от депресивно страдащите загубват интерес към живота и за тях е по-лесно да умрат, отколкото да полагат системни грижи за здравето си, живота си и социалната си реализация. Някои от болните само формират мотив за самоубийство, а дори действително прекъсват живота си. Поведенческите симптоми се изразяват в занижена психосоциална активност и занижена продуктивност. Депресираните прекарват обикновено времето си в самота, могат да се изолират вкъщи без да излизат със седмици и месеци. Могат да прекарат времето си в леглото през целия ден, като са крайно убедени, че няма смисъл да излизат и да правят нищо. Честа поведенческа симптоматика е забавянето в мисленето, поведението и речта. А когнитивната симптоматика се свързва преди всичко с негативна самооценка на депресивно болния, която се свежда до некомпетентност, непълноценност, нежелание за общуване, греховност, порочност, съпричастност към всички негативни събития. Дори такива, към които страдащият няма отношение. Като правило, акцент никога не се поставя върху позитивните събития в живота и постижения на страдащия. Елемент на когнитивната симптоматика при депресията е отслабването на интелектуалната дейност, памет, внимание, въображение, абстрактно-логическото мислене са разстроени. Съществува хипотеза, че тези разстройства се появяват в резултат на понижена мотивация, а не на разстроен интелект. И стигнахме до физическите симптоми. При депресията са главоболие,
световъртеж, стомашно-чревни разстройства, обща физическа отпадност, липса на апетит и разстройство на съня. При физическите симптоми често заблуждават лекарите, които ги причисляват към соматичните разстройства. Видно е, че симптоматиката при монополярната депресия е доста пъстра и това дава възможност диагностиката и да тръгне в погрешна посока. Някои автори общават водещите симптоми на депресията до 10 най-важни. Диагнозата е валидна, както са на лице най-малко 7 от тях. 10 най-важни симптоми са: първият – загуба на апетит и тегло. Втори – проблеми с съня, безсъние, ранно събуждане, повишена потребност от сън, също така. Трети – намалена активност, бърза умора, чувство за дискомфорт. Четвърти – вътрешно напрежение и безпокойство, болезнен стремеж и притеснителност. Пети – загуба на интерес към любими дейности, хобита и трудова дейност, намалена сексуална чувствителност. 6. Самообвинения, негативна самооценка, чувство за вина, фобии за обедняване, болести и трагични бъдещи събития. Оплакване от загуба на интелектуална функция, забавяне на двигателни и мисловни процеси, самоизолация и самоглъбяване. Оплаквания от разстройство на паметта и вниманието. 8. Системни мисли за смъртоносни болести и смърт. Желание за самоубийство. 9. Дневни колебания на депресията, изразяващи се в относително сутрешно усилване и вечерно подобрение на настроението. 10. Съзнание за емоционална безчувственост и убеждаване за вътрешна празнота. Най-тежката форма на монополярната депресия е тежкото депресивно разстройство с психотични симптоми. Оплакванията, интерпретациите и убежденията на болния стават интензивни и придобиват нелеп параноиден характер. Болните се самообвиняват за фатални и непростими постъпки, които ги опозоряват. Демонстрират налудности за обединяване и разоряване, както и хипохондрични и нихилистични налудни идеи. И сега, ако имате 7 от тези 10 изброени, може би е време да се замислите или да накарате ваш близък да посети специалист или поне да поговори с вас, да се опита да излезе. Дори при вас това, ако се случва, опитайте се да поговорите с някой. Знайте, че колелото не е само долу, то се върти, така че винаги има изход от ситуация. Не позволявайте да стоите дълго време в това състояние. Разбира се, апатията, тъгата, мъката, тя е необходима. Депресията е необходима, за да може човек да се развива, защото само когато стигнем дъното, можем да тръгнем нагоре. Но не трябва да се застояваме дълго в това състояние. Не трябва да позволяваме и наш близък да се застоява дълго в това състояние. Ако има част от тези симптоми, вземете мерки. Запишете го на специалист. Заведете го някъде. Нека да излезе, нека да се разходи. Нека да се случи нещо позитивно в живота му. Защото понякога добрата дума, която някой чуе, може да е точно това, от което има нужда. Точно там може да се появим, когато всъщност някой има нужда. Защото не знаем, казвайки нещо добро на някой, дали няма случайно да го извадим от тежък момент. Нека да бъдем по-усмихнати, нека да бъдем по-добри. И не се знае, една усмивка може да спаси живот. Това беше от мен. Бъдете щастливи и здрави! Heartbeat in the night, cold air pricks my skin, lost in fading light, darkness pulls me